Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията Народа. Аз съм Александър Владимиров, а вие сте с поредното издание на Имате думата. Днес няма да имаме гост в студиото. Днес гости ще бъдете вие, уважаеми зрители. Затова всеки момент ще видите изписани телефоните на нашата редакция в мониторите. Звънете. Днес решихме с екипа да направим едно предаване, в което да чуем и вашата оценка, не само за изборите и изборните резултати, ами и въобще за всичко, което се случва у нас и по света последните дни. Никак не е малко. Ситуацията е динамична в вътрешно-политически аспект. Ситуацията е динамична и по отношение на това какво се случва по света. Така че сигурен съм, вие имате много какво да кажете. Отдавна не сме правили предаване, в което да чуем вашето мнение. Надявам се още днес да имаме тази възможност. Преди това обаче ще започна с нещо друго. От вчера има една тема, която е изключително интересна и тя на пръв поглед изглежда, може би, не кой знае колко дълбоко важна, но това е тема, от която можем да направим много изводи. Става въпрос за акцията, която община Враца поде вчера. Всъщност, нищо особено. Една общинска администрация, която решава да свърши своите задължения, да спази закона и наредбите, които самия общински съвет, например, е гласувал. Спазването на закона обаче породи изключително голямо напрежение и страшно много коментари, анализи, разгориха се страсти, ако щете. А става дума за нещо много просто. През септември миналата година Общинския съвет във Враца е гласувал една забрана на това в града да се движат каруци и коне, които не са регистрирани, за които не се плащат никакви данъци и такси. И видиш ли, Общинската администрация решила да свърши своята работа, бива оплювана и хулена за това, че по думите на ромите, за които става въпрос, които са потърпевши в тази ситуация, по техните думи кмета иска да вземе, цитирам, залъка от устата на тези хора. За да ни разясни за какво точно става въпрос, включваме по телефона кмета на община Враца, господин Калин Каменов. Чуваме ли се, господин Каменов? Да, здравейте. Здравейте. Да ви задам въпроса така. Какво се случва във Враца и защо искате да вземете хляба от устата на въпросните роми във Враца? Точно обратното искаме да направим, защото въпросната целева група, за която говорите, години наред си позволява да използва превозни средства, каруци и коне по абсолютно нерегламентиран начин в града, което създава първо предпоставки за пътно-транспортни произшествия, каквито, за съжаление, се случват много често по главните пътни артерии в нашия град. На второ място тази целева група използва конете и каруците за нерегламентирана търговска дейност и транспортна дейност, за която няма никакви лицензии, регистрации и прочие. Точно тази на малка група от хора си позволяват да използват децата си за трудова експлоатация, вместо самите им деца да ходят на училище. Те самите като родители да бъдат мотивирани да изпращат децата си на училище, при положение, че училището е на не повече от 700-800 метра от мястото, където живеят. А вместо това те избират да използват децата си именно за трудова експлоатация, да ходят на болнището, да събират метали, което смятам, че по никакъв начин нито спазва правата на децата, нито показва ангажираност от страна на самите родители, които твърдят, че общината взима хляба от тяхната уста и устата на децата им. За това, което правим, всъщност искаме да въведем ред и дисциплина. Първо, да няма катастрофи в нашия град. Второ, градът да не се замърсява. На трето място, тези хора да разберат, че не могат да осъществяват нерегламентирана и незаконна дейност. На четвърто място, те трябва да разберат, че децата им трябва да ходят на училище, за да може утрешния ден децата им да не се налагат да се прехранват по този нерегламентиран начин, а да разберат, че само образовани имат шанс да получат истинска професия и шанс за професионално развитие. Случвайки се и реализирайки точно тези инициативи в Враца, при това в съвместна акция, заедно с органите на полицията, инспектората,
Агенция за безопасност на храните, поканали сме дори представители на социалните дирекции, за да се спазват правата на децата. Просто се опитваме да въведем ред и дисциплина, каквато смятам, че в нашия град трябва да има. Не само в нашия, но и в много други градове. Ако оставим на произвол на съдбата и на съжалението у нези, които смятат, че по този начин могат да продължават да живеят, то ние самите никога няма да излезем от блатството, в което сме и се намираме. Да, тези мерки са непопулярни, защото аз съм наясен, че негативите ще бъдат по моята глава, но аз смятам, че е крайно време да се сложи ред и дисциплина и тези хора, които живеят извън закона, да разберат, че ако искат да живеят в една правова държава, трябва да спазват законите. Ако не всеки има право да живее по начина, по който иска, но той трябва все пак да се съобразява, че не спазвайки закона, трябва да носи и търпи последствия негативите от своя избор, направен да спазва или не законите в един град или в държавата като цяло. Добре, ама въпросите хора, понеже се опитах да проследя кой какво е казал по темата. Въпросните хора, за които говорим, за това са една ромска общност, живееща в един от кварталите на Враца, нали така? Така, тези хора твърдят следното. Кмета дойде, обеща да правим някакви неща, обеща на хората, които са тук, които работят в БКС, да им търси още работа, понеже така е не, че тази общност е свикнала винаги някой да се грижи за тях. И казват следното. Обаче, вместо това дойде, взени каруците, ние сме събирали пари, за да си ги закупим, с тях се прехранваме. И той ни взима хляба от устата, поради което ние искаме едва ли не само, че ще затворим улицата, ами едва ли не се чуха някакви такива заплахи и така нататък. Те казват следното. Ще цитирам. Какво иска да направи кмета с ромите? Да спре каруците и да не могат да изкарат един лев и да ходят да крадат. Това ли е единственият начин и това ли е единствената алтернатива на тези роми? Ако им вземем каруците и ако ги накараме да живеят по правилата, те ще отидат да крадат. Това не ни ли завърта в някакъв омагьосен кръг? Това е една мантра, която се повтаря от години наред. Не знам защо се позволява да се вярва именно точно на тези десни извинения, че няма друг начин. Разбира се, че има много начини, по които да могат да изкарват програмата си. И мога да ви цитирам по няколко проекта в момента, които община Враца реализира за заетост на младежи до 29 години с ниска квалификация. В момента имаме програма за време на заетост, която търсим трайно безработни. В момента има поне няколко обекта в града, в които строителни фирми реализират обекти в нашия град и търсят общи работници и не могат да намерят такива, защото именно тези, които искат да живеят извън закона, те не искат да плащат осигуровките, не искат да плащат данъци. Те не са свикнали да работят с регламентирано работно време от 8 часа. Така че е много трудно един човек, който не е свикнал да работи в работно време, в рамки и в правила да бъде постоянен и редовен работник и служител. Така че това са абсолютни нелепици извинения, от които по-скоро да се търси съжаление, а не истинската причина на проблема, свързан с трайната безработица, именно точно на тази целева група, която е свикнала по нерегламентиран начин да осъществява транспортна дейност, да осъществява незаконни услуги, да прави нерегламентирани сметища, които в последствие даваме хиляди лева за тяхното очистване и разчистване. Така че това са ефтини извинения от страна на една малка група хора, които смятат, че именно със спекулиране по темата могат да манипулират цялото общество и цял град, което няма как да се случи. Не могат да заплашват онзи, който се опитва да въведе ред и дисциплина в един град. Не могат да заплашват органите на реда, които се опитват да си вършат работата. Не могат да заплашват инспекторите от инспектората. Не могат да заплашват колегите от Агенцията за безопасност на храните, защото всички те проверяват и констатират, че тази група от хора, които осъществяват нерегламентирана дейност, нарушават поне 4 разпоредби. И точно за лица вчера бяха глобени при различни акта, отделно нарушават и закона за движение пътищата. Така че акциите ще продължат и днес, акциите ще продължат и за бъдеще, докато тези хора не разберат, че правилата в града трябва да се спазват и това е единственият начин да вървят напред. Да се обучават, да ходят на обучение, да се регистрират в бюрата по труда, да ходят на нерегламентирана работа, в момента в града има. Вчера съм правил справка в бюрото по труда. Има близо 130 свободни работни места, разбира се, с различни изисквания, професии и квалификации, но за една немалка част от тях те отговарят. Въпросът е, че може би няма достатъчно желание да проявят търпение, разбиране, да се регистрират и да си вършат
семейните задължения като родители, да се грижат за децата си, за семействата по законен и правилен начин, а не извън закона. Няма как някой, който не спазва закона, някой, който нарушава толкова много наредби и закони в нашия град, да се прави на жертва, на ощетен. Няма как да вземеш на някой хляба от устата, при положение, че той изкарва прехраната си на нерегламентиран и на законен начин. Тези хора трябва да разберат, че трябва да живеят с законите в нашия град и в нашата държава. Единственият начин те да получават наистина помощ е те да се съобразяват с правилата, които са въведени и важат за всички. Не трябва да има хора, които са над правилата. Това води до нарушаване на дисциплината и реда в нашия град. Така че ние ще продължим с мерките за спазването на правилата във Враца, колкото и негативи да носи това. Добре, само да изчистим един друг въпрос. Аз смятам, че все пак ще получа подкрепата на голяма част от моите съграждани, на всички тези, които гледат и разбират какво се случва във Враца. Това трябва да се случи навсякъде, защото ако ние не претираме тези действия, ние реално не помагаме на тези хора. Това, което ние реално в момента помагаме на тези хора да разберат, че има един единствен начин, по който те могат да получат шанс за успех, и то е по правилата. Да разберат, че трябва да се регистрират в бюрото по труда, трябва да ходят на курсове на обучение, които ние организираме за тях, защото ги правим за тях, за да може тази има шанс да живеят по-добър живот, регламентиран по правилата и по законите. Добре, само да изчистим един въпрос, защото се появи такава спекулация, че не конфискувате само каруците и конете, които нарушават закона, движейки се по пътя, а влизате едва ли не в домовете им да им ги изземвате. Това вярно ли? Разбирате, че не е вярно. Проверяват се, когато се прави акция, се проверяват превозните средства, каруците и животното, с което се осъществява предвижването. Оказва се, че нито за каруците, нито за животните има регистрации, нещо, което е недопустимо, така че ако се установи, че има животни без документи, без регистрации, без чипове, колегите от Агенцията за безопасност на храните имат пълното право да конфискуват тези животни. Добре, а откъде се появява това чувство за безнаказаност от тези хора? Да казват, щом не взимате конете и каруците, единственото, което остава, е да крадем. От кога глада, дори да е вярно това, за което говоря тя, от кога глада е оправдание, за да се нарушава закона и да се краде, защото когато се краде, не крадат нито от общината, нито от общинските, нито от държавните пари, когато отиват да крадат, крадат или от мен, или от вас, или от който е друг гражданин. От кога липсата на възможност да се прехранваш с каруца и кон е оправдание за това да нарушаваш закона и да извършваш криминални деяния? И по-скоро въпросът е още по-надълбоко. Защо тази общност, ромската общност, циганската общност в България, има това чувство за безнаказаност и в такива ситуации винаги смята, убедено смята, че това, което казват, е правилно и те имат правото да крадат, защото държавата или общината или която и да е институция не се е погрижила за тях. Откъде се поражда това? И още един, ще позволя да допълня въпроса с още нещо. Вие чувствате ли подкрепа от страна на гражданите на Враца и на обществеността по този въпрос? За щастие, да. За щастие усещам подкрепата на моите съграждани и отзивите от това, което правим, са положителни и позитивни, което ме радва. А защо глада е повод на спазване на правилата? Смятам, че тема, която не е от вчера, но в никакъв случай не бива да бъде основание за спекулиране и красъци по темата. Разбира се, има една много малка част от обществото, което е свикнала да смята, че с трясъци, с заплахи и с изнудване може да постига своето. Аз мисля, че крайно време това да спре. И да научим всеки, който смята, че може, заплашвайки, изнудвайки, манипулирайки, да постига своето на гърба на всички останали, които си плащат данъците, пращат децата си на училище, спазват правила. Ако те си мислят, че на гърба на всички изрядни жители на нашата страна могат да живеят, аз смятам, че е крайно време това да спре, защото всъщност ние не помагаме на самите тези, които си мислят за жертви, не им помагаме по този начин. За мен вариантът да им помогнем е да ги научим да живеят по правилата. Непрекъснатото перманентно раздаване на помощ на калпак доведе до там тези хора да смятат, че държавата е длъжна. Точно обратното, те са длъжни на държавата с това да бъдат ангажирани и да водят децата си на училище.
да се дообразоват, защото и държавата дава достатъчно предпоставки онези, които са с ниско образование и квалификация, да се дообразоват, за да имат шанс да работят на бели работни места, не да са в сивия сектор, не да са извън закона, не да твърдят, че ще крадат, ако държавата не им даде възможност да извършват нерегламентирана дейност, което е нелепо и недопустимо. Не може да заплашваш някого с това, че ако си забрани да извършваш нерегламентирана дейност, незаконна дейност, ти ще започне да крадеш. Това звучи изключително нелепо и несериозно, така че не смятам, че дори изобщо трябва да се поставя като проблем от когото би било. Колкото по-рано се научим, че трябва да бъдем коректив на самите себе си и да помагаме на тези хора с това те да спазват правилата, толкова по-добре за тях. Толкова по-малко пари от хазната ще отиват на вятъра за безкрайното раздаване на помощи. Аз самия съм на мнение, че на тези хора има как да се помогне, но без да се дават помощи, а да се дават именно за свършена работа. Не за подпиране на метлата, а за озеленяване, за почистване, за облагородяване на публичните пространства и терени, за чистене на паркове. Аз смятам, че тогава и те самите ще се научат на труд, от какъвто всъщност и нашата държава има нужда. Добре, благодаря ви много, господин Каменов. Интересна тема. Ние ще продължим да я следим, защото тя не касае само Враца, тя касае цялата страна и въобще касае един много по-сериозни въпроси, които имат отношение към съществена част от нашето ежедневие. Благодаря ви много за това включване. А сега, уважаеми зрители, продължаваме с вашите включвания. Надявам се да бъдете активни, защото има много неща, които можем да си кажем и които се случиха последните десетина дни. Да чуем първия от вас в днешното предаване. Здравейте и добре дошъл в ефира на Имате думата. Здравейте, Ваня Минчев от Бела Рада, Видинско. Здравейте. Така, до тук говорехте за фирмите, аз така си ги наричам, но общо погледнато имаше и избори. Ще кажа две думи за циганите. Аз от 77 година съм започнал учителската си професия и съм звучил много и такива до тях. И още от тогава, от 77 година и до днес, те си остават същите. Чувам изрази. Ние имаме такива традиции да се женим на 13 години. Ами ако започнем с традициите, ами и аз имам някои традиции, които не са заказване, ако започна да ги използвам насред площада в моето село, какво ще се получи? Сигурно ме подразбирате. Няма традиции, има закони. И сега във връзка пак с тех. Те отиват, и да чуете другите, отиват и хвърлят. Те хвърлят един лист. От тех зависи. Моля ви, направете едно изследване. Колко от тех не са отишли да гласуват? Аз не съм гласувал тези избори, 57% не гласувахме. Хайде вижте от тези, които не сме гласували. Какви наклонности, какви сме като убеждения, леви или десни, и какви сме като националност. Въпреки, че националност в България има само българи, нали, така е по конституция. Пак ще повторя, те отиват и хвърлят един лист за 20, 30, 50 лева. Аз, Ваня Минчев, от Бела Рада, Видинско, няма и за 50 хиляди лева, колкото и да ви звучи брутално и невярно, и за 50 хиляди лева няма да отида да гласувам, за която и ще да е партия. Добре, така, че не мислите ли, питам. Само секунда, ще ви оставя да си довършите мисълта, само да ви питам, не мислите ли, че точно това е причината, като не гласувате, макар да имате активна гражданска позиция, да имате мнение по много въпроси, и знаеки, че те ще гласуват, не мислите ли, че с това им давате шанс техния глас да има значение и утре, когато някой се нуждае от гласове, да отива при тях, а не при вас, защото е по-лесно. Когато отидеш и дадеш, ако това, което казвате е вярно, защото сега, ако кажа, че е вярно, ще трябва да извадя доказателства, пък аз нямам, макар да си го мисля. Но когато отидеш и дадеш на някой 20, 30 или 50 лева, за да спечелиш неговия глас, е доста по-лесно, отколкото ако трябва да убедя някой, който така или иначе казва, че няма да гласува по никаква причина. Не мислите ли, че като не гласувате, правите така, че да карате хората, които имат нужда от гласове, да се обръщат към тях и да зачитат техния глас и тяхната воля повече, отколкото вашата? Хайде, чуйте сега моя отговор. Слушам. И вие, като и всички останали телевизии, не задавате въпроса. Защо не гласувате? Задавам това го. Никъде не го чувам. Само чувам, вие само като не гласувате, нямате убеждения, нямате активно участие, нямате право на мнение. Защо? Аз не гласувам, защото с тези политици и особено с тези политики и с този изборен кодекс и с тази конституция и с тази съдебна система и много ред неща, няма тези политики да отида да гласувам сигурно 64 години, само ако живея още 64 до 128. С тези политики, особено с тези политици, съжалявам, знам, че трябва да гласувам, достатъчно грамотен човек съм. Но ето отговаря ми,
причините, които са, за да не гласувам. Не искам с тези политици, тези политики и това, което ви зрели, да отида и да гласувам. Страшно много ми се иска. Пак ви повтарям. Проверете, ние, които не сме гласували, с какво образование сме, какви сме като националност. И вижте, циганите, че 90% от те са отишли и българските мюсюлмани са отишли да гласуват. Защото, пак повтарям, учител съм и знам колко много само дипломи е давано и по този живко време и днес. И последно изречение. Член първи, господине, нека чувате останати да стълзат. Член първи, написан в България, е наш човек. Кога ще се отървем от този наш човек, за да спасим България? Спокойна работа. Благодаря ви много. Да чуем още един зрител и след това ще се опитам да отговоря. Здрасти. Здравейте. Браво на кмета от Враца. Все едно ние трябва българите да се научиме, че кмета е все пак, където и ще да е град, село или каквото и да е, трябва да свикнем и да се научиме, че това е единствената миродавна дума. Щом като е казал, че няма да ходят каруци по улиците и по асфалта, а това трябва да стане извън градовете, пак да нямат право да стават. Ние, дали е правилно или не е правилно, заобщо това, откъде на къде някой, нека си го обсъждат, ама това е решение на кмета и точка по въпроса. Ние правиме някакви такива неща, там фейсбук и глупости. Поздравления за партия ГЕРБ и за висшия пилотаж на Борисов. Наистина най-добрият политик може би не само в Европа, а то си е щом като е в Европа, значи вече това става световно. Човека всичко може да направи този човек. Всичко. Въпреки, че от българските медии това е... Борисов е най-цензурираната личност в България. Само глупости го питат, никой нещо съществено не го попита този човек. Само му пускат някакви неща, кой за бабичка не взимала 160 лева там пък. Това е. Много съм разочарован от двете партии на Радан Кънев и на Христо Иванов. Значи да създаваш в България румънски модел, който румънски модел е, аз не знам, значи вие сте по-интелигентни, па пишете там от това Фейсбук. Значи, това е олигархията да си внедри вътре в държавата. Тя не може чрез избори, защото хората не са глупави да направи партия, но чрез съдебната система да си внедри. И оттам вече олигархията не я интересува кой е лев, кой е десен, дали си БСП, дали си ГЕРБ. Като не слушкаш, тя чрез съдебната система те атакува и чрез техните медии. Благодаря много за това ваше мнение. Уважаеми зрители, неусетно мина времето. Това беше всичко за нас, от нас за днес. Ще се видим с вас отново в понеделник в 17 часа в ефира на канал 3. Сега останете с програмата на канал 3 и до нови срещи.